изхабените ми продукти за юли месец. Ще започна първо с този 30 мл Zara парфюм Sublime Epocure. Мисля, че така се чете. Мирише уникално. Както виждате, нищо не е останало. Много ми хареса и ще си го взема втора опаковка от това, защото мирише уникално. Толкова готино, свежо, флорално и е супер издържлив, така че вторият изхабен продукт естествено е Tree Salmon и техният Brazilian Love Mini Travel Size версията им на душ гелът. Знаете вече колко пъти съм говорила, нямам много какво да кажа. Мирише страхотно, смятам, че е доста добър дюп на Sol de Janeiro. Много ми харесва. Това ми е сигурно вече 11-12-та опаковка без майтап. И Carol Mint Chocolate Handball, като аз си прехвърлих остатъка от продуктът в ето този стик. Може да видите, няма нищо. Е празно, изхабено е. Доста икономичен продукт. Първоначално не знаех какво да очаквам. След това доста, като почнах да го използвам, наистина ми хареса. Буквално го имам от юни 2024 и чак сега го изхабя. Мирише много на мента и на какаово масло и хидратира много добре. Попива много добре върху кожата. Готина. Този Moroccan Oil шампуан. Серията им за по-финна до нормална коса, като тип да придаде обем. Доста икономичен отново. Изненада ме, придава наистина доста по-голям ефектен обем върху косата. Хидратира. Бих си го взела отново. Последният продукт за това видео е този Mini Travel Size или безплатна мостричка на парфюмът на Dolce & Gabbana Light Blue. Много свеж аромат и преди съм си го използвала. Много готин аромат, много летен. Ами това е като цяло. Мисля, че все пак доста имам изхабени продукти за този месец. Пробвали ли сте някои от тези продукти и какво мислите? Чао!